мъжка, шпалика чака, чаката прошка. Ей! Арда тигна сам тя фристайле. Аре, малки батали, а изтести си от кристала прайле. Кът ма види съм си рети, аз пък ако искам ще въпратя до магазина за солети. На секта ще му кажа да ходи да пренася 5 тона на автора пилети. Защото аз като бях в нас, ти къде беше бе моето момче, нали беше голям корнас? Ходи да лапаш пишки в Бургас и в Исперих, защото си имал чучо там, който е откраднал 1 килограм кайма и се е направил 2 принцеси, обаче едната е майка ти, другата сестра ти. Те са ми вип абонати и не съм малко надрусан, ти пък си малко обезкусен или обезкостен, за да бяха думите, нали си без имунитет. Аз не съм от Survivor, ти пък не си от България, мога ти кажа, че си пълна авария. Бягай от тука, авера ме диарията. Алекс на времето имаше една приятелка, Дария. Ти пък да кажеш Иванка, аз пък съм Стоянка. И Стоян Маринов, като те сгърби, ще видиш много ли е хубаво да ходиш за гъби. Той е пращал много хора за гъби, моето момче спокойно да изпори, защото Стоян като ти скочи, като ти вкара 2-3, като ти изиграй 4-5 болчи, направо ще паднеш. Пепито си замина, няма проблем, ножката пак на 7-ми ден прави фристайли за репен, този трак ще гръмне и Вирго ще ходи за гъби. Аз повтарям повече, отколкото едно дете в първи клас пише азбуката. Азбуката не ме интересува, чули ма. Ако искам ще ходя до магазина, ако искам ще ходя в Мистрала и ще сложа 20 кинта и на една вратка ще се изигра и всичко и ще ударя повече пари, отколкото има цяла бяла. Бяла, пак съм на черно, ти пък си на бяло, обаче бялото ти е кристал, пико или там не знам вашите работи как ви ги мешат. Не ме интересува също така, че ще чешат днеска от други ден или пък по-в други ден, бъзикам се. Аз съм просто един наркоман зарибен.